Оста хора, аз съм Танца и днеска снимам кандидатура за трето СМП, както ще там. Значи на 13 години съм, почти на 13 е. 12 съм, скоро правя 13. Да почвам с постройките, значи това е първият фонтан. Ние имаме някакъв обикновен фонтан. Така една фирма. Като цъкнете ръчката, отваряте, обирате фирмата, излизате, затваряте. Тук има един chicken cooker. Тук се получи нещо като фонтан, ама не е фонтан. В смисъл, нещо голямо, в смисъл, исках да има нещо голямо и те. Тук има една къща. Дизайнът е мой. Тук има един фукс. И те. Често има там нещата. Тук надолу. И тук ми са нещата. Рандомайта ми е. Долу горе, знаете, когато става въпрос. Невър портал. Тук Brewing Room. И тук е Enchanting Table. Тук екрета ми. И лапис за излизане. Значи от град Варна съм. Кам са Веселен. На 12 съм, скоро правя 13. И друго да кажа. И да мама приемите и яй.